зрители, и то с новина. Държавният глава Румен Радев определя Димитър Главчев за кандидат за служебен министър-председател. В продължение на конституционната процедура по назначаване на служебно правителство, президентът Радев определя Димитър Главчев за кандидат за служебен министър-председател. В изпълнение на процедурата вчера, припомням ви, държавният глава проведе разговори с определените от конституцията лица, които могат да бъдат назначени за служебен министър-председател, а днес в 12 часа Румен Радев ще приеме кандидата за служебен министър-председател в президентската институция, за да му възложи да предложи нов състав на служебно правителство. Такава е информацията, която е изпратена до медиите от пресекретарията на президентството. Очевидно, Димитър Главчев ще получи мандата и вече ще му се наложи да отговори на журналистическите въпроси за това дали ще направи тази рокада, за която настоява президента Радев във вътрешното министерство, именно да бъде освободен Калин Стоянов от поста вътрешен министър. Емил Димитров, ревизор, е тук при мен. Поканихме го, правя това уточнение, уважаеми зрители, за вас. Поканихме го като в качеството му на бивш министър на околната среда и водите по темата, свързана с безводието в редица населени места в страната. Обаче, господин Димитров, много ми се иска на фона и на тази новина, следите политическите процеси, да направим един коментар по темата. Всички ги интересува в България, ще имаме ли служебен кабинет, кога ще бъдат изборите и кой ще бъде министър-председателя. На практика имаше две кандидатури, Чубанов и Главчев. Чубанов не е ясно в движение, ще може ли да влезе, няма ли да може да влезе, още повече там той е банкер вече в момента, а и ние ще влезем в Европейския съюз, сега знаете еврото. Там изблъсъка Радев Певски също вероятно си има някакво отражение. В всички случаи един го закача за Певски, други го закача за Доган, но там проблем е, че ще кажат, абе вие взехте ми един подуправител, сега и втория като ми вземете, как да се подготвим за еврото. Ще отпуши ли Димитър Главчев на практика тази процедура по назначаването на нов служебен кабинет, оттам да се подпише указа вече от Радев, ако Калин Стоянов го няма в състава на новия служебен кабинет? Разбирам ви, но много трудно решение за президента. И обяснявам защо. Виждате, че половината парламент бяха готови да изберат нов председател на парламента, само и само той да може да стане премиер, да не е Главчев. Тоест половината парламент е против Главчев. Дали с основание или не, не го коментирам. Половината парламент е против част от министрите на Главчев, включително и ГЕРБ са част, против част от министрите на Главчев. Така че в този разговор вчера, ако са стигнали до някакво компромисно решение, че той ще бъде пак премиер, пак ще си приготви кабинет, но хората, които очевидно има обществени нагласи да не са министри, той ще ги махне, мисля, че ще доведе до резултата да му се връчи мандат. Всъщност това не е ли само един министър? Това не е ли само Калин Стоянов като вътрешен министър? Ако Главчев предприеме този ход, между другото ГЕРБ призоваха в нарочна пресконференция, това, брифинг. Това, което не може да се отрече на Главчев, е, че положи всички усилия и направи избори. А това е основната роля на служебния кабинет. Но това, което вие сте ме поканали днес тук, е, че кабинета Главчев първия ще остане с информацията, че е довел до водна криза. Само преди да влезем в тази тема, която наистина в детайли ще обсъдим, имаме живо включване от колегата ми Мартин Георгиев от село Драганово, област Велико Търново. След малко се включваме от там и влизаме в тази тема. Искам да ви попитам защо Калин Стоянов стана такава ябълка на раздора. Има ли наистина резон в аргументите и на президента, и на част от политическите формации в 50-я парламент за това, че той трябва да се оттегли, въпреки че той не иска да се оттегля, получи подкрепа от Певски, даже предложение да оглави листите на партията на Певски. Тогава човек на Певски или не, като там викала в моята партия? Тогава политическо лице ли е или не? Поставен ли от него или не? Ще дам пример със себе си, за да не обидя никой. На времето аз бях директор на агенция Митници, бях по трудов договор, не можеха да ме махнат с топ децвика да ме стрелят. Само че моята концепция за развитието на българските митници противоречеше с тази на правителството. Чуждестранна фирма да дойде, тя да поема управлението и така нататък. Когато аз не съм съгласен с нещо, но правителствената линия е тази, ми даваш си оставката, за да не пречиш на системата, на институцията. В момента той събира хора, които да викат, ама много е добър, много го харесваме, почват да рекетират президента, почват да рекетират премиера, почват да рекетират всички останали. Не е редно. Значи полицаите не могат да се занимават с политика. Това мразата, харесвам те, ми аз до обед може да ви харесвам, защото сте ми дали някакви анонси, след обед да разбера, че нямам никакъв шанс и да ви мразя. Това не може да намери отражение в обществото. В момента и Борисов не случайно каза. Този човек става проблем за системата и започва да прави политика, да почва да си прави пиар. Нещо като главния прокурор, който в един момент прекали.
Добре, господин Димитров, спираме до тук, за да може да имаме и време да влезем в проблема, да. Който между другото е от политици, дали защото искат да бягат от журналистически въпроси и от други ключови теми, свързани с политическите процеси, посочват като основен проблем за хората, което в някаква степен наистина е така, но не бива да се омаловажават и политическите процеси, но поканихме ви да обсъждаме именно водната криза. Позволете ми две думи преди да включите вашето предаване живо, което е много важно да чуем гласа на хората. Дано да не стане така, след време тези същите хора да кажат така. Къде ни е водата и кой е виновен? Ама тези въпроси според мен вече се задават. Защото малко след това ще се усетят защо ГЕРБ сега каза, ние правиме проблем на група, да видим как ще решим с Жепчево и с Копринка. Как с бригадирско движение, с кофите ли ще ги пълнат? Проблемът е, че тогава ще кажат, кой източи тези язовири за вецовете и примерно сегашния премиер Главчев, по негово време 6 графика за източване на язовирите са влязли в сила. От април до този, който се прави в момента за септември. И ще дойде време, в което те ще кажат кой е виновен и кога се точиха язовирите и тогава всичко ще излезе на повърхността. А той вчера казва, нали, ГЕРБ, ние ще направим комисия, нещо ще мислим. Главчев каза, дайте двама-трима министри нещо там да мислят, нямаме време за планове. Не, шести месец се източват язовирите, а те се източват от 3 години. И хората в един момент ще попитат. И възможността да получим криза до година за цялото Черноморие е голяма. Лично аз се надявам, дедо Боже, да се смили за пореден път над нас. След малко същите тези въпроси ще ги поставя и пред вас, защото вече според мен те са на дневен ред. Всъщност защо? Кой е отговорен? Защо в един момент няколко населени места се озоваха в това положение? А да не забравяме, че имаме опит с водната криза, с това, което се случи в Перник. Да, но в Перник беше изкуствено предизвикано, ще се направи ремонт на язовири и беше един язовир. А сега са поредица от язовири. Ще направим тази ретроспекция, за да кажем има ли или няма аналогия с моментното положение. Но първо към колегата Мартин Георгиев, който работи по темата дни наред. Бедствено положение наистина в няколко области в страната заради безводието, което тази година засегна дори и големи градове, като Плевен, Ловеч и Севлиево. Между другото, в Севлиево не е за първа година проблема там. В малките населени места обаче ситуацията е най-тежка. Още в края на месец юни едни от първите потърпевши бяха стотиците жители на Горнооряховското село Драганово, които вече близо 2 месеца са без вода. При тях е именно Мартин Георгиев, нашия колега, който работи по темата. Марти, здравей! Какво се случва към днешна дата? Здравей! С този въпрос към събеседниците, какво се случва към днешна дата, тук бяха едни от първите протести, които отключиха кутията на Пандора, свързани с безводието. Николай Николов, организатор на първия протест, затворихте, блокирахте пътища. Какво става в Драганово сега? Само да кажем, не е никак малко това населено място. Над 2000 души живеят постоянно тук. Ами, Драганово последните 5-6 дена имаше доста голям проблем, имаше доста голямо безводие, нямахме никакво водоподаване от язовир Йовковци. В последствие се оказа, че сме на режим, пък никой не ни беше уведомил. Тоест, въвели се режим, па вие не сте знаели? Да. Добре, кмете, какво става? Иван Кишев, кмет на Драганово. Колко са загуби ли е проблема? Липсата на вода ли е проблема в източника? Какво става при вас? Значи, проблемът с водоподаването в село Драганово е от доста години, бих казал повече от 30 години. Проблемът в село Драганово е, че довеждащият водопровод е стар, амортизиран. Избиват, да не кажа ежедневно, но много често избиват аварии. Само ще дам пример, че в разстояние на 1 км има 31 следи от аварии, които са правени по главното трасе. Проценти, колко са загубите? По документално, което е с проекта, с който кандидатстваме за подмяна на ВИК мрежата в село Драганово, по документи пише, е написано 78% загуби, което е... Това е много. Много. Ужасно много. Тоест вода има, но водопровод няма при вас, е проблем. Да, както казват хората, вода газим ли, жадни ходим. А сега? Какво се случва? Към този момент вода има ли тук някъде... Какво правите? Режим сте имали, па не сте знаели, че имате режим? Значи, до в момента на официалната страница на ВИК Йовковци не е публикувана заповедта, с която е обявен режим на село Драганово. И имам въпрос. Защо в община Горна Оряховица единствено село Драганово е на воден режим? Каква е причината? Иначе от населението... Значи това да не се полива, да не се харчи вода за някакви нужди, да не се мият улици, това значи воден режим, нали? Да и за... А имате ли такива инструкции? А такива инструкции нямаме, само призоваваме хората да са пестеливи към водата, за да може да има за всеки един жител на селото. И както казах,
Значи селото е с около постоянно живущи 2000 жителя, постоянно живущи, а лятните месеци ставаме близо 3000 жителя, защото се завръщат много, които работят в чужбина, от други населени места и дебита, потреблението на население на селото нараства. А захранваща тръба, която довежда и захранва нашите резервуари за питейна вода, е с по-малък дебит, отколкото... Сега режима какъв е? Нощем няма само или как е през нощта? Сега режима пак не може да се каже, че има някакъв режим в някакъв часови диапазон, защото, както споменах по-рано, захранваща тръба е с по-малък дебит и по-малко налягане в резервуара. Когато се източи резервуара, захранваща вода не може да захрани селото. Трябва отново да се напълни резервуара, за да потече надолу към потребителите. Протести имахте, господин Николов. Да. Сега резултати има ли от тях и какво смятате да правите? Ами от протестите се разбраха две неща. Едното е, че от главното трасе, откъдето се отклонява тръбата за водоподаването за село Драганово, е сложен кран, който е с по-малък дебит, отколкото е нужен за селото. И от ВИК ни обещаха, че в края на септември този кран ще бъде подменен с точния размер. След това кмета на общината ни обеща, че ще отделят 3 милиона за започване на един етап от проекта за подмяната. Ясно. Това е. Подмяна трябва. Тук разбрахме 78% загуби. А както се коментира и в нашия студия е коментирана тази тема преди още и в началото на водната криза в България, на която отделяме много внимание. А проблемът не е в това, че няма вода в източници в България, ами проблемът е, че лошо се управлява. Това е едната страна на проблема, очевидно. Водопроводите, които трябва да бъдат сменени. Благодарим ти, Мартин Георгиев, в село Драганово. Другия проблем обаче е свързан и с наличието на вода, буквално. С бившия екоминистър Емил Димитров започваме разговора в детайли по тази тема. Господин Димитров, дайте да разграничим двете неща, защото очевидно в село Драганово става въпрос за стар водопровод. Другия проблем обаче какъв е? Другия проблем е, че стари водопровод, като направиш нов, ще намалее водата за Търново. Защото тя е една голяма тръба, която отива до преди Горна Оряховица и там се разделя на две. Даже трасето беше изградено. Когато на една тръба накичиш още 10 населени места, със сигурност последната точка няма да има вода. Но тук, примерно, въпросът може да се реши, защото този язовир, който ги захранва при тях Йовковци, той е пълен. Йовковци е пълен и вие е имате пълен данни, между другото, и имам. Ми казахте 60%, докато слушахме да, живата връзка. Да, той е пълен, но има друг проблем. Когато няма вода в България, е виновен екологичният министър. Когато ще се усвояват пари за вода, МРРБ се нарежда. МРРБ ръководи ВИК-тата. Когато дадат пари, МРРБ ги усвоява. Когато правят водопроводи, МРРБ ги усвоява. МРРБ никого го няма при криза, винаги бутат другите, а когато има пари, то е първо в опашката. МОСВ няма собствени язовири. То разпределя водата в тях. То не прави нито една обществена поръчка или каквото и да било, но разпределя водата. Ето сега, примерно, понеже не мога да ви дам за всички, ще си позволя този график, това е моята гордост. Аз съм го направил. Предполагам, че вашите хора ще могат да пуснат. Тук на тази камера, да. Какво представлява този график? Когато цитирате нещо свързано с води и с 52 значими язовира, този график е публично известен, ежедневен бюлетин се казва и го има. Но в него има една важна особеност, която и ваши колеги, а и гражданите не знаят. Когато язовира прелива, е важен сега, общия покажете обем на камерата, за да махнат графиката колегите. Не, нека да го дадат в по-голем план. Той е пред тях. Колеги, може ли? Дайте да го в по-голем и ще видите по-близко. Ето това синьото. Синьото е питейната вода. Тъмно-синьото. Тъмно-синьото е питейната вода. По-надолу има зелено, което е водата за напояване. Така. Най-долу е червеното, енергийната вода. Увеличете синьото и ще видите, че пише така. Язовир, име на язовира, общ обем, мъртъв санитарен обем, наличен обем и наличен полезен кое обем. Кое да гледаме сега? Кое когато е язовира прелива, е важно общия обем. Тази чаша кога ще прелее. Така. Когато ни интересува колко вода има в язовира, е наличният полезен ама обем. Ама без пясък и тиня. И точно това е разликата. Когато цитираш от наличния обем има толкова вода, цифрата е една. Когато казваш от полезния обем, цифрата е много по-малко. И понеже не искам да изглеждаме добре. Гледаме полезния обем, тук е важен, защото винаги, това когато е се гледа чистото количество чистото вода. Тези две, представете си, че имаме две чаши, две кофи по 10 литра.
Когато те са пълни догоре, казваме, че те са на 10 литра. Но, когато едната е пълна, половината с пясък, водата в нея всъщност не е 10, а е 5 литра. И това е полезния обем. Когато цитирате тези данни, винаги гледайте тук. Сега, ако ме питате за язовирите, аз мога да ви кажа колко действително вода има без пясъка и тинята. А не да е полезния обем. Полезния обем, това е важното. И когато беше водната криза предишния път, когато аз станах и министър, имаше голяма неяснота. Колко вода има, колко няма, всеки си интерпретираше. Тогава аз създадох този график. Този график съм го направил аз. Аз съм го отсветил, аз съм казал как да се пише, да има стрелки, прелива, пълни се, празни се, всичко това, за да може всеки един, във всеки един момент български гражданин и институция да каже... Това го няма нито в земеделското министерство, нито в енергийното министерство. Чудесно, господин нито в МРРБ. Димитров. Аз не омаловажавам това, което сте направили. Очевидно, то работи до момента. Обаче, има един въпрос. Той е простичък. И какво от това, след като изгърмяхме толкова след много населени никой, места? Никой без не вода. Се интересува, защо трета поредна година оставените от нас пълни язовири се точат и зиме, и лете за ток. Когато имаш вец на даден язовир, дали ще е питен, дали ще е земеделски. Така. Няма нищо лошо водата, която даваш за питейни цели, както е Софийския завирискър, да мине през веца да направи ток. Няма проблем водата, която ще отиде да напоява и тя да мине през веца. Но не след като е построен веца, зиме лете ти да си пускаш постоянно вода, как е той да произвежда ток. И после като дойде време земеделците лятото да го искат, тъй като ми язовир, примерно, Жребчево е 400 милиона, ма сега има 90 милиона в него. Ма не може да има сега при толкова дъждове 90 милиона. Защо го точихте зимата? Тоест, вие казвате, проблема тук в липсата на вода е точенето към вецовете. Това законово установено ли е по някакъв начин? Позволено ли е изобщо? Позволено как се разписва? Е, но трябва да се сложи лимит. Язовира, ако падне под определено ниво, да не се дава за вецовете. Няма лимити, така ли? А те стават за самоцел. Те стават самоцел. Има вода, спокойно ще вали. И ето сега, първа година мина номера, втора година мина номера. Един и същи човек през тези три години дава водата на вецовете. Един и същи човек и една и съща директорка даже разписва графиците. И сега, един път стомна за вода, втори път стомна за вода. Дано до година да няма криза по Черноморето, дедо Боже да се смили. Разрешавате ли аз, защото хората ще им е трудно за всички да им разговоря. Да говорим само за една река, за Тунджа. Давайте това са... един пример да посочим. Така, река Тунджа е 390 км. 350 са на наша територия. Водата, 40 е в Турция. Така. Там се отича. На времето е направен един язовир, Георги Димитров, сега се казва Копринка. Това е всичката вода Тунджа събира от билото на Стара планина. Най-голямата планина с най-много сняг, с най-много вода. Този язовир, който е Копринка сега, бившия Георги Димитров, може 140 милиона, защото е на такова място, че не може да побере повече вода. А същевременно от Балкан идва два пъти повече вода, два пъти може да се напълни за една година. И тогава хората разумно, 40 км по-нататък по реката, са намерили място и са направили един язовир Жребчево, 400 милиона. Многогодишен изравнител. Той е язовир, който няколко години може да се пълни и после няколко години може да дава вода. След него обаче има няколко града, които разчитат на тази вода. Сливен за водоснабдяване, имат сондажи. Ямбол, който има 214 мисля сондажа, които са пряко зависими и са в коритото на Тунджа. Няма ли оросяване, няма ли повърхностни води, няма и подпочвени води. И те, хората са... Чудо е там. След това е Елхово. И изведнъж сега ти кажеш така. От язовир Копринка нищо не отива в Жребчево. Всичко отива в Стара Загора за ток и в Марица. В Тунджа не остава. Половината вода я махаш. Това, което останалото се събере в язовир Жребчево, половината го пращаш в Нова Загора за вецове и пак в Марица. Пак няма вода в Тунджа. И останалото, което го пуснеш по Тунджа, започва големия проблем. Пресъхват сондажите на Сливен, на Ямбол, на Елхово. Но водата върви и понеже не е имало дълго време вода, тя почва рибарници, кариери, баластриери, тя изчезва. Ти пускаш 10 милиона вода от язовира, тя не стига. Тя не пристига на другия край. Отиваме до Ямбол. Ямбол там има преграда на реката и оттам се пълни цял нов язовир, който го няма в тези таблици, но който язовир, от него зависи цялата енергетика на България в Мариците.
И всъщност ние и малкото вода, която я пускаме, оттам я дърпаме и я слагаме, за да функционира системата. И ви питам, защо няма лимити? Защо няма вода? Ама защо няма лимити тогава, щом това е решението? Ето, например, в Драганово, въпреки че може би в случая, говорейки за стар водопровод, не знам дали е точно МРРБ. Примера. МРРБ, те винаги се крият. Перник, като стана проблема с водата, се скриха МРРБ, а то е зовира и техен. Мисълта ми е, че тези проблеми и тези водни кризи, които периодично се появяват, те не са от вчера, или от оня ден, или от две години. Ще ви дам пример с мен, за да не излезе, че говоря нещо против някого или не. Когато аз станах министър, станах заради водната криза, нещото съм искал. В Дупница язовир Дяково беше пресъхнала. Той трябва да яде на Бобов дол вода, трябва да яде на Поредица от села, трябва да яде, там има и завод. Той също вода ползва, нали, тез Бобов дол. И нямаше за тези села вода. И аз тогава ограничих завода да няма вода и няколко села, за да може да съберем. Имаше стачки срещу мен, имаше протести, какво ли не. Така и за Пернишки язовир, за да го напълна, спрях водата на Владая, на Палакарията, Владайския канал и го напълних и го направих да прелива. Но всичкото това са стачки пред твоя прозорец скачат. Когато с този язовир Дяково стана проблема, аз му дигнах лимита да произвежда ток едва когато мине 31 милиона. Тоест аз да съм сигурен, че за 3 години ще има вода за пиене за хората и едва тогава излишата нека да отиде за ВЕЦ. Веднага след мен съдебни дела, съдихаме ВЕЦа, министерството, спечелихме делата, обществен интерес на хората. В момента, в който иде следващия министър, свалиха нивото. Сега при 2 години криза пак ще останат без вода. И после почва, елате да помогнете, ние знаем, че вие можете. Сега, господин Димитров, понеже сме на финал на нашия разговор, искам да уточним следното. Позиционирането на лимити ли е решението на проблема? Ами добре, лимити, си ток. Говорим за водата, която да даваме на вецовете. Правете си ток колкото искате, ползвайте го зима и лете. Като са празни язовирите, не идвайте да питате защо няма вода. В момента язовир Камчия, който захранва цялото Черноморие, аз съм бил в тази ситуация преди 3 години. И ако дедо Боже не беше излял вода февруари месец да прелее, ние имахме до май месец вода и трябваше да закрием туристическия сезон. В момента язовир Камчия на 21.8. има полезен обем 53 милиона. В момента харчи 10 до 12 на месец. Зимата харчи 4 милиона и половина. Какво означава? При 50 това? Милиона означава, че имаме за 10 месеца вода. Ако падне дъжд, ще изкараме до година цяла година. Дай Боже. Ако не падне дъжд, ще питат вие защо от януари тази година не сте започвали икономия, та да може следващата година да изкараме цялата. Всички, които са забъркали тази каша, включително и господин Главчев, който като премиер не е длъжен да разбира от води, но той знае счетоводство. Имаш приход вода, пълен язовир, в момента язовирът е празен, разхода го няма. Помисли какво си 6 месец. Какво може да се направи към днешна дата? Това да не се продава вода на вецовете. Да не се продава вода на вецовете, да казвате? Да не се продава вода на вецовете, да се оправи преносната мрежа, защото загубите са голями. Пари има ли за тая работа? Вие от мен, ако очакате сега да свърша всичко и... Да се молиме и да палиме свещи, дедо Боже, да пусне вода за Камчия, защото до година може да имаме голям проблем. На времето ние бяхме намерили решение 2 язовира да станат резервуари и да имат хич да няма вода за една година Бургас. Не пожелаха да ги довършат. Между другото, моята дейност започва с един огледан оперативен център в Министерство на екологията, който седеше всички реки. Първата работа. В 11 часа дойде новия министър, в 12 часа центъра беше ликвидиран. И до ден днес е неликвидиран. Остана само бюлетина. Това беше, за да може да се продава вода на вецовете безконтролно. Един финал. Път стомна вода, втори път стомна за вода, дано да няма суша, а до година ще се обясняваме защо няма вода. Благодаря ви, господин Димитров, с интерес и надежда нещата да се стабилизират. Ще очакваме какви мерки изобщо ще бъдат предприети от държавата, особено в тази нестабилна политическа ситуация. Надявам се този проблем да не бъде оставен в периферията от властта в момента към днешна дата. Господин Главчев вчера разбра, че има проблем с водите, след като 6-ти график по негово време се изпълнява. Най-слабият министър на екологията, който не съм очаквал, че Личев ще има толкова слаб. Той 3 години прави бюлетините за водите. Той да си носи кръста за безводието в България. Ще задаваме въпросите. Благодаря ви. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук.